19, която често се представя в западните учебници като освобождение на Испания, всъщност е била огромна човешка, културна и духовна трагедия за мюсюлманите и евреите на Пиренейския полуостров. Ето как изглежда тази трагедия в нейните различни измерения. Край на една блестяща ислямска цивилизация, Ал-Андалус, мюсюлманска Испания, в продължение на почти 800 години е бил център на знание, изкуство и култура в Европа. Градове като Кордоба, Гранада и Толедо били светлини на науката, с университети, библиотеки и болници, докато останалата част от Европа потъвала в мракобесие. След реконкистата, повечето книги на арабски били изгорени, научните трудове унищожени, а учените прогонени или убити. Това е изчезването на една от най-напредналите цивилизации в света по онова време. Кървави гонения и насилствено покръстване. След падането на Гранада през 1492 християнските владетели Фердинанд и Изабела нарушават условията на капитулацията, които гарантирали на мюсюлманите свобода на вярата. Започват масови кръщения под заплаха, изгаряния на еретици и конфискации на имоти. Мюсюлманите, които се покръствали насила, били наричани мориски морискос, но дори и те били подложени на инквизиция, подозрения и преследване. През 1696 последните мориски били депортирани, около 300 000 души били насилствено изгонени от Испания. Трит. Унищожаване на религиозната идентичност. Мечетите били превърнати в църкви, включително и великата джамия в Кордоба, днес катедрала. Забранени били арабският език, ислямските имена и обичаи. Ислямът бил престъпление, а тайното му практикуване наказвано със смърт. 4. Културна и духовна загуба. Изчезването на Ал-Андалус означава загуба на мост между изтока и запада. Мюсюлманите от Испания са били първите европейци, които превеждали Аристотел, Авицена и Ибн Рушд. Развили архитектурата, астрономията, медицината и поезията. След изгонването им Западът наследява плодовете на техния труд, но изтрива имената им от историята. 5. Човешка трагедия. Хиляди семейства били разделени, жени и деца продавани като роби, села изгорени. Много мюсюлмани бягат към Мароко, Алжир, Тунис и Османската империя, носейки със себе си спомена за загубения рай Ал-Андалус. В мюсюлманското съзнание реконкистата остава рана, символ на предателството и на края на една златна епоха. Заключение. Реконкистата не е само военна победа за християните, а духовен погром, унищожение на една цивилизация, която е доказала, че ислямът, знанието и толерантността могат да съжителстват.